Слава бъде на Господа. Днеска темата ми ще бъде, защото при няколко седмици се говори за Петдесятница и така в този ред на мисли. Така минал седмица говорим за, говори за Духа на Святия и Духа на Святия Дух. Би желал така да говоря пак относно Святия Дух, но по-скоро темата ми е предупреждение относно Святия Дух, защото Словото Божие наистина ни дава и предупреждение и наистина трябва да внимаваме. Но първо искам да кажа някои неща. Ще наблегна на това как се отнасяме към Святието, който е в нас. Значи, това е много важно. Трябва да че при него в този свят с хора, които наистина не е приятно да общуваме и после ги пренебрегваме, после отдалечаваме тях, едва не решаваме с колко да общуваме, с колко да не общуваме. Но Словото Божие казва, че Святието живее в нас. И Словото Божие предупреждава и казва какви трябва да бъдат нашите наистина отношения с Него. Това е важно. Първо да знаем какво е така Словото Божие, какво прави Святието в нас. Първото, което нещо Словото Божие казва така, че Святието Дух и че Словото Божие наистина увраждаме. И ще дам стихове за това, което казва Словото Божие. В Йоанна 3 глава Никодим дойде при Христос вечер и той беше юдейски началник и каза: Учителю, знам, че от Бога си учил, защото никой не може да върши тия знамения, които върши ти, ако Бог не е с него. Това беше наистина увода, с който дойде Никодим при Христос. Обаче с кома каза: вижте, истина ти казвам, ако не се роди някой отгоре, не може да види Божие царство. Никодим му каза: как може човек да се роди? Може втори път да се върне в отробата на майка си, да се роди. Исус отговори: истина ти казвам, ако се роди някой от вода и дух, не може да види Божие царство. Вода и дух, така водата е превъз на Божието Слово. Няколко хора кажат, е вън на кашено, не е така. Водата е точно Словото Божие. Словото Божие е духът за тези, които вършат да правят това наложение в нас. И то става от Бога, разбира се. Когато се покаем пред Бога, Бог идва чрез духа и прави в нас ново създание. Във 2 Коринтияни 5:17 Словото Божие казва така: ако е някой Христос, то е ново създание, старото премина и всичко става ново. Това новото, което прави Бог, го прави чрез Святия Дух и чрез Словото Божие. То не става от нас. Някой може да каже: сега ще съм много, ще прави добри дела и Бог ще прави, ще спаси. Не. Спасението е чрез вяра. Делата са следствие от това нещо. Разбира се, вяра без дела е мъртва вяра. Не може само да вярваме, път не живеем никакъв живот. Но, значи, първото е новорождението, второто е ново създание. И другото, което Словото Божие каже: Святия Дух ни помага в нашата немощ. Значи, като християни, разбира се, когато човек е бил в този свят и живел с председателите на свят. А когато той е при Бога, вече има други ценности, други стандарти. Божие Слово е това, което наистина ни дава така наставление как да живеем. И без Святия Дух не може да човек да бъде угоден на Господа. В Коринтияни 12 казва така: никой без Святия Дух не може да чуе се Господ. Не може да познаеш кой е Господ. Святия Дух, че Словото Божие ни разкрива и ни показва с кой е Той. Ако да не видим, ние го създаваме и го приемем, че е жив и реален. И така Словото Божие казва така: така също и Духът ни помага в нашата немощ, понеже знаем как да се молим и кой трябва на самия Дух, от тези са нашите неизгодими стенания. Понякога има съмнение и аз в живота си, когато наистина после им преминаваш през различни проблеми, нямаш думи не стигат. И едва не стоим в молитва и не знаеш какво да върши на Бога. Значи Бог чрез духа си дава наистина се моля в духа на човека и му дава подходящите думи, чрез които наистина да изкаже своята нужда пред Господа. И това върши именно чрез духа, Святия Дух. Другото, което е важно да казва: Святия Дух ни освещава и ни подготвя за небето. Ще кажам тези неща, преди да приемем, откъдето да се пазим, искам да видим колко е важно наистина това, което върши в нашия живот. И трябва да имаме сърцата си признателност, да признаем на Бога това, което не върши в нашия живот. Да бъдем благодарни. Словото Божие казва така: солници. А сам Бог набира да ви освети напълно и да му се пазят непокътните духът, душата и тялото ви без порок до пришествието на нашия Господ Христос. Верен е онзи, който е призвал и ще извърши това. Така е го дава като пожелание, и той подава като уверение, че той е верен да го извърши така в нашия живот. Има чрез Святия Дух Бог дава сила на християна в неговия живот на освещение. Самото Слово Божие, че Духа казва, вижте, в Йоанна 17, когато се молише за ученици, за тези, които ще вкарат в него после, той казва така: Отче, освети чрез истината, Твоето Слово е истина. И сега дума: подготви за небето, подготви за пътя, който има да завят чрез Словото и чрез Духа. В Йоанна 6:63 Исус, когато говори на своите ученици, напоследък казва така: плътта нищо не ползва. Думите, които съм говорил, дух са и живот са. Слава да бъде Него. Така че се виждаме, че
Светло, комплекс с Божие Слово е това, което наистина вършат нас, преобразяването, ново създание, новия живот. И нещо, което е важно, Словото Бог казва, че ние сме храм на Святия Дух. Или мястото, където самия Бог живее. Това е нещо много уникално. Никога не забравяме, че Той е в нас и сме в Него. Понякога преминаваме през неща, може би в всеки живота, които наистина срещаме самотни, не срещаме Бога. И наистина си, че едва Бог не е забрал. Но видите, Святия Дух започва да живее в нас от първи ден, в който повярваме Него и се покаяме. Той е при нас новаждана и става ново създание. И Словото Бог така, не знаете ли, че се храм на Бога и че Божия Дух живее във вас. Тук става дума, че още през самото новорождение Бог идва в нашия живот и прави нас ново създание. Слава да бъде на Господа. И нещо, което е важно, светлики силата в нас. В първия на 4 каза така, този, който е във вас, е по-велик от този, който е света. Не знаем кой е света, света е дявола. В Словото Божие казва, че къде се да откане, закони да погуби. Има дявол, има нещи духове, има демони. Обаче има и Бог. Не сега Бог не казва, че Духът си е в нас. Самия си Словото Божие каза, няма да ме остави сега ще при вас. Не сега той изплати на 50 Свети Дух и не сега трябва да вземе се какво прави в нас. Във 2 Тимотея 1:7 казва така, защото Бог ни е дал дух не на страх, а на сила, любов и себевладение. И не трябва да вземе, че той е в нас и трябва да знаем как ние като Божии деца, като хора, които живеят Свети Дух, как да се обходим спрямо Него. Защото вижте, когато става дума за Бог, говорим за Бог като един Творец Създател. Говорим за Исус като един, който е Спасител. Обаче, когато говорим за Свети Дух, това е един, който е в нас. И вече трябва да знаем не как се отнася, защото и Словото Божие пише за много неща. Пише изпълни с Духа, дарбите на Духа, благодетел на Духа, напише и други неща. Кола против Духа, огорчение на Духа, не угаси Духа. Има и много предупреждения, за които се искат така, днес да спорим, да могат да разсъждаем в тях. Сега, Божието Слово предупреждава за Свети Дух, че може да бъде оскърбен, угасен и похулен. Това са страшни неща. Значи виждаме, че Бог не наражда, дава нов живот, не си храм на Бога. Обаче има неща, които трябва да внимаваме, да не го обидим, да не угасне. Представете си, какво значи угасен. Впадиш един огън, пример се радваш, че ще дадат и полека нека този огън като угасне, изгасва същите. Това е важно, трябва да се поддържа огъня на светлото нас. И тук пише Словото Божие има, което ако те оскърбява. Много ще видим сега, наистина, псалмиста, ще дам няколко примера на Словото Божие, почваме нататък. Псалмиста каза така, Давид, Псалом 50, 10-11 каза така, Псалом 50, 10-11. Сърце, че сътрудихме Божие и дух устойчив и непостоянен обдавай в мене, да не ме отвърнеш от присъствието си, нито отнемеш Святия Дух от мене. Върни ме радостта на спасението ми. Тук Словото Божие казва да не отнемеш Святия Дух. Сега, какво значи това? Някой ще каже, добре, когато дойде Духа в нас, той остава ли в нас или се отива? Ще кажа, че на някъде зависи от нас, от нашето отношение към самия Него. Няма забравя, преди време имаше един проповедник, ще беше брат Леон, той защото в Холандия, в 50-та църква. И той каза така, понякога, когато видите някъде на гости, е толкова хубаво, че не се тръгва. Казва ти, колко хубаво да стоя. На един момент, когато отиваш някъде, където едвам стоиш, където наистина чувстваш, че толкова от тягост ти чакаш да мине времето да се прибереш. Въпросът е, идвайки след от нас, как се чувства той? Като на гости или чувства в дома си? Това е много важно. И това зависи от нашето отношение към него. Ще дам пример сега. Словото Божие имаше един цар Сол, първият цар Сол. И тук е нещо, това е предупреждение. В Царе 16 страници казва така. 16, 14, ще първо трябва да се какво 14, така. Така. Тогава Самуил взе рога с мировци и опаза се с братята му. Тук става дума, когато Сол се греши пред Бога и Бог каза на Самуил, иди, помажи Давид, той ще бъде следващия цар. Виждам тук сега Самуил отива в дома на Есей и спомазва Давид за цар. Вижте какво става сега. Тогава Самуил взе рога с мировото и го помаза след братята му. И Господният дух дойде със сила на Давид. И от този ден нататък, тогава Самуил стана и се отиде. Виждам, че духа дойде в момента, който Самуил го помаза. Обаче какво стана с другия, с царя? А Господният дух се беше оттеглил от Сол и зъл дух от Господа го смущаваше. Чужден първо, Сол беше цар
имаше духа в себе си, например, когато се греши пред Господа, той не веднъж два пъти и Бог отиде и пресъчва от него, да се отиде. Така много, това е много важно, човек да внимава наистина как живее, как се отнася спрямо Бога и най-вече спрямо духа. Ще дам пример за това нещо, че нашия живот понякога може да направи така, че Бог не се чувства добре в нас. И това е важно, разберете ме сега. Сега вижте какво се казва първо за Саул. Какво направи Саул вижте? Първо Царе, 11 глава, 16-15 казва така. Тук виждаме как наистина Бог ръководи Саул за цар. И после, когато Бог направи два големи греха направи самия Саул пред Господа, първо Саул трябваше да изчака 7 дена според определеното от Самуил време и понеже Самуил го не беше дошъл в Галгал, хората на Саул започнаха да се в него. Той рече, довесете ме тук при мен в изгарянето и применете приноси и той принесе в изгарянето. Сега той ще чака Самуил да дойде да направи приносите. Преди миг той каза, хората се отиват, аз едва не взема функцията на свещеника, ако мога така, на пророка. Вторият голям грех, който направи, когато Бог го постави наистина, на всяка имаше, като се обърне на всяка имаше победи. И тогава имаше едно племе амаличаните, още началото на Стария Завет. За тях, когато амаличаните бяха врагове на Израел, и те много пъти, когато излезли от Египет, бяха врагове с тях. И Бог тогава каза, това племе ще ги премахна. И в момента този Саул, като беше цар, той ме каза, иди и премахни това племе. Искам да маш. Обаче Саул отиде с хората и изби, който изби, обаче взема царя, взема животните, Бог беше казал, ама не всичко. И просто взема царя се подиграва, животите ги взема и тогава, когато се вършеше, Самуил му каза, защо не се покрили на Господа? И той каза, хората искаха да вземат от кореж си, едва не да пренасяме на Бога жертва. И той каза, Бог така, ти не се покори на Господа и Словото Божие казва нещо, което ще го много важно така. Защото непокорството е като греха на човечеството и упокорството. Като нечестието и идолопоклонничество. Понеже ти отвърли Словото на Господа, той отвърли тебе да си цар. Край с две приказки. Веднъж, два пъти, аз си му кажа, че опасно е човек да се подиграва с Бог и Словото му. Значи човек казвам тези неща. Бог предупреждава. И ти му кажа, че това, което огорчава Бога и това, което наистина прави Бог не също добре в нас, е непокорството на Божието Слово и на това, което има наистина. Непокорството и непослушанието. И това са основните неща, които и днес имат наистина причина, понякога сесия в живота на нас като християни. И искам да кажа някои неща, че Светия Дух е дух на сила в нас, но той се изразява, че Галатяни 5 глава 22 плодите на Духа, това е характер, който пък изразява в нас. Дарбите на Светия Дух, Коринтияни 12 глава, дарбите там ще има дарби езици, дарби пророчески, дарби изцеление, дарби знамения чудеса, това са дарби от Духа. Другото е изпълнен с Духа, това е ежедневието, което трябва да бъде. Сега от нас, от човека зависи наистина някъде, доколко ще остави Бог чрез Духа да работи в него. Ще кажа защо? Ако човек не хай за Бога и обръща внимание на Бога само служба от неделя на неделя, а през другото време не се моли, няма общение с Господа, не търси Бога, няма в себе си жажда, тогава Бог да ходи в него. Бог дава при неща, но Словото Божие казва, че Духа и този, който тича, този, който дава. Така че в нас иска наистина да бъдем ревни пред Господа, да бъдем жадни за него. И той ще не е така, необходимо. Сега, но искам да кажа нещо, което е важно да разбираме. Да внимаваме за Святия Дух в нас. Първото, което е, той живее в нас, без значение какво става около нас. Той е в нас. И Словото Божие предупреждава. И всеки че ти казва така, не оскърбявайте Святия Божий Дух. Първо Солунци 5:19 казва така, Духа не угасвайте. И сега какво става? Не оскърбявайте, Духа не угасвайте. А Марка и в Лука казва така, хулата против Святия Дух. Това е страшно. Ще казва, ако не каже нещо против Бог, ще се прости. Нещо против Сина, ще се прости. Но който похули Духа, няма да се прости. Ще да почне с него. Какво значи хулата против Духа? Вижте, много хора наистина говорят, че неща да справиш. Хулата против Духа, знаете кое е? Това, когато Бог действа и Бог върши нещо и когато се приписа деянието на Духа за това е дявола. Ще казва, защо когато Исус беше на тази земя и върши много неща и казаха така, той върши тези неща чрез Духа на Белзевул. И специално казаха,
той върши дявола. И тук в Лука 12:10 и Марка 3 глава особено обяснява: истина ви казвам, че всички грехове на човек ще бъдат простени. Всички хули, с които бяха богохулствали. Но ако някой ви похули Святи Дух, за него няма прошка до века, но е виновен за един вечен грях. И каза така. Така рече той, защото казаха, има нечестив дух. Сега дума казаха, че той, което върши, не го върши с Бога. И още ще прочитам. Лука 12:10. Сега трябва да внимаваме тези неща. Има неща в този свят, които Бог върши чрез мене хора. Може да не ги разбираме. Не трябва да вземем отношение. Просто нека бъде Божията братичко. Сега каза така. Лука 12:10 каза така. И всеки, който би казал дума пред човешкия син, ще се прости. Но ако някой похули Свети Дух, няма да се прости. Това като отговор на това, на хода пред Духа е точно това. Да не говорим неща против Бога, защото понякога вместо Божии приятели може да станем Божии врагове. Това е страшно. Помните, когато Петър и Йоан бяха изцелили един човек, още на 50-те се когато стана това чудо. И тогава ти вкараха в затвора и ги биха казаха: в чем ми правят тези неща? И те говорят в името на Христос. И тогава един имаше един мъдър човек, Фарисей Гамалиил. Той каза така: внимавайте, ако това, което говорят тези хора, не от Бога, то ще отпадне, ще отмине. Но ако от Бога, внимавайте, не се окаже, че каза и богопротивници. Това е много важно. Защото Словото Божие казва, че Бог се противи на тези, които се възгордяват, аз дава Богът, някой се смирява. Така че, ако някой ще не ги разбереме, нека кажем: Господи, нека бъде Твоята воля. Сега искам да кажа един Словото Божие казва, да не оскърбяваме духа на благодатта. Как става това оскърбяване сега? Четем Евреи 10 глава, 26-29 така. Защото ако съгрешаваме самоволно, след като сте познали истината, не оставя чуждата грех. Сега много хора взимат това си копират: кой едва не, всичко е толкова страшно. Да, виж сега. Страшно е толкова, трябва да разберем на кого пише тези стихове и за кого ги пише. Тези стихове пише поради евреите. Сега дума евреите бяха поверени в Господа, но продължаваха да вършат, да ходят в храма и да правят жертвите. Сега дума държаха си ритуалите, традициите и Господа. И каза, тези хора правяха курбаните, върнаха в жертвите и най-основа вървяха в Бога. И Словото Божие каже, че няма как да пътища. И хем закона, хем благодата. И каза така: но едно страшно очакване на съд и едно огнено негодование, което ще даде противници. Сега дума няма как, ако върши нещо гледна точка на това, че искаш да помощта Бога, да стане по-лесно спасението, по начин ти идваш от благодата. Трябва да мисля, че жертвата на Христос е достатъчна на всички. Няма ли никой да прибавя нещо или пък да помага, ако мога така. Самият Христос на Йоан 19:30 каза така: свърши се. Или той завърши това, за което беше дошъл. И ако човек живее в благодатта и в закона, и двете неща, той просто отпада. Словото Божие Галатяни каза: този, който се опита да върши, отпада от благодатта. И това е страшно. Сега дума се получава едно християнство, уж благодат, ама и закона караме едва не да станем по-праведни. И накрая пътят става много непонятен за нас. И каза така: някой, който е престъпил Моисеев закон, умира безпрощавно при думата на домайте на свидетели. Тогава колко по-тежко наказание мисля ще получи на онзи, който е потъпкал Божия син. Виждаме какво става. Този, който продължава да върши, прави жертви или да пак за покланяне на стари неща, той реално потъпка жертва на Христос. И каза: и изчезва просто нещо, порядна през завета кръв, с която е бил светен и оскърбил духа на благодатта. Виждаме какво става. Трябва да се пазим, внимавайте. Не се опитайте да прибавите нищо към това, което вече направи на кръста. Това се иска да се освещаваме стъпка по стъпка да вървим пътя на Господа. И нещо, което може да вижте, има един грех, греха на отстъплението, който е страшен. И аз да кажа, много пъти сме съжали с други пастири по тези стихове. Това са много сериозни стихове. И тук има някои неща, които са, има запитайки, които неща, които има разбиране. Ще кажа защо. Някой ще, нали Бог е добър, нали Бог дава шанс всеки човек. Бог дава шанс всеки човек, но има време и място и човек сам прави избор. И когато човек само отвърли Бог Господа, просто за жалост по него, той сам приема своята участ, при това, че той така избира. И Бог зачита нашия избор като цяло. Защото сега, че някой беше казал, може добрия Бог да хвърли него пада. Да, може, да. Защото човек, когато отвърли спасението, остава другото, остава. И Бог зачита волята на всеки един човек. И тук евреи каза така: защото тези, които са веднъж са били посветени,
и са вкусили небесния дар, и са станали съпричастни на Святия Дух, и са вкусили колко е добро Божието Слово, както и от великите дела, които въвеждат на бъдещия век, а са отпаднали, невъзможно да се обновят пак и да дойдат до покаяние, докато да спъват втори път в себе си Божия Син и го опозоряват. Сега, тук някой ще каже, добре, значи и някой човек, тук говори за греха, отстъплението, непокорство. Може грехът, беззаконието, неправата оскърбяват Святия Божий Дух. И тук ви се къде някой ще каже, добре, ако човек се покая и се върне отново при Бога. Знаете какво става сега? Покаянието, това е нещо, което става от Бог към нас чрез Духа, чрез Словото и човек се покорява. Обаче, ако човек все при Бога, приел го е, разбрал всички неща, но преди ме е решил, че се тръгнал малко назад в този свят и се отдалечил от Бога и отпаднал, мога така, това е дихано стъплението. И в един момент някой ще каже, не може да се върне. Значи кажа, че има запитая, а са отпаднали, невъзможно да се обновят пак и да дадат покаяние. Запитая, докато разпъват втори път Исус Христос. Сега дума, ако продължават да се надяват на закона, който вършат, на делата си, после няма как да се върнат при Бога. Тези хора живеят в една праведност и днес има много такива религиозни християни, които считат, което правят достатъчно. Правят своите жертви, ходят на църква, вършат там някакви ритуали, традиции, казват, това е моето християнство, едва не. Тя и не ще бъде спасен поради тази. Аз кажа, че човек спасява не поради това, което върши той, а поради това, което е пела Христос. И оттам се иска наистина да разберем тези неща и трябва наистина да се оставим. И Словото Божие казва, че угасят на духа, което което може да угаси духа. Грехът, традициите, измислите на човека, правила и наредби, те го угасят духа, който е в нас. И наистина това е много важно да не прибавяме нищо върху това, което е направено. Аз знам, че говоря си сега така позната. И всеки наистина към разберем, и тя се има православна християнка, това е добро, наистина нека няма проблеми. И като обясних наистина истината, че православието като цяло е добро, обаче въпросът е, човек трябва да приеме Христос, като спасил Господ и да вярва в Господа. Всичко друго е, няма да... Всички други неща, които са около това спасение. Говорят за Господа, но не спасяват. И сега, Словото Божие каза, не оскърбявайте духа. Това е много важно сега. Какви са делата, които могат да оскърбят духа, който е в нас? Това е важно сега да разберем. На когато се има някакви неща. Ще прочета сега. Това е Ефесяни 4 глава. Ефесяни 4 глава. 25 до 32 каза така. Затова като отхвърлите лъжата, говорите всеки изближен си истината, защото сме част един на друг. Видите, говорите за лъжата. Защо към тези неща? Видите така, че баща на лъжата е дявола. Значи християнът трябва наистина да се отучи по всяка вид, каквото и да е. Преди каза, ама тя е благородна лъжа. Някой човек бил болен от рак, ти не му каза, че е болен от рак, и му каза, че едва не е здрав. И е било хубаво. Разберете ме, лъжата е лъжа. И наистина трябва да внимаваме в тези неща. Няма благородна лъжа. Сега да хващаш дявола и той даваше думи да манипулираш. Това е лъжата. И Словото пак каза, отхвърлете лъжата и говорите си като си истина. И каза така, гневете се, но без да се грешавате. Слънцето рази развиването ми. Сега някой ще каже, какво значи да седите да се грешаваш? Примерно сега, нещо в живота, някой извърши нещо лошо против тебе, може било и против семейството. И така, защото той човек не го няма против себе. Аз съм гневен към него. Но Словото може да прощаваме. Ще дам пример сега, когато става дума за гневете се, без да грешавате, човек може да се гневи спрямо греха на друг човек. Помните в Изход 32 глава, когато направиха леяното теле, това, когато му си беше при Бога, взема скрижалите с 10 заповеди си издол и когато видя как хората разголили, играят, не им пука още, никой не слуша. И тогава той се ядоса, разгневи се и чупи скрижалите. И после като прива Бог направи другия. И се понякога гнева против греха, не е свят на качи Бог одобрява. Но не може да остава този грех в този състояние постоянно. Самият Христос, че когато направи сега, влиза в храма, на два пъти по Словото Божие. И в Йоанна и в Матея, когато влиза в храма, като видя там североминителите, видя жертвите и видя други неща, които вършат. Тогава се направи един къмшик. И ги звъни хората и каза, моят дом ще нарече молитвен дом, а вие го правите да вършите на тях. Пак се разгневи. И се да кажа, че Словото Божие ни каза, може да разгневяваме, но не трябва да лягаме с гнева си в пущата. Напротив, трябва да
до края на деня трябва да се, ако е станало, да го забравим и да го очистим от дома си в сърцето си. Ще кажа защо. Когато остане някакъв гняв, нещо непростително в сърцето и не се покажеш, това става като една пропаст между тебе и срещу другия човек, който е разневил. И когато тази пропаст ти не оставаш така, другия, по-другия, тя става все по-голяма и по-голяма. И проблемът става все по-голям и по-голям. Това е естествено пъка щата да не премине. И каза, гневете се без да се грешавате. И това значи, още същия един човек трябва да има сърце да прощим, да има сърце да премине татка. Забравяш всичко. Прощавайте, както Бог Христа е простил на вас. И после каза така, гневете се без да се грешавате, нито давайте място на дявола. Виждаме тези неща, лъжата, гневът, непростителността дават място на лукавия. Така че трябва да внимаваме. Ако не искаме да имаме работа с дявола, то трябва да внимаваме наистина към живота, който Бог не препоръчва. Който е крал, да не краде вече, а по-добре да върши, да се труди, като върши дела с ръцете си, нещо полезно, за да има да отделя на този, който има нужда. Никак гнила дума да не е за устата ми. Виждаме сега тук да няма кражби, да няма гнила дума. Кога гнила дума сега? Знаете, понякога най-лесен начин, когато виждам много хора, които учат да говорят вицове, да отдумат някои лекарства, това са страшни развети. Понякога ти може да участваш в това нещо, но самата насуиш там в това пресни и пример само слушаш това и ти доставя удоволствие. Това е в духа, ви казвам. Човека, ставаш съучастник на това. По-добре остане се на една страна, защото бъде каза, не бивайте съучастни на тях. Сега в този свят, разбира, хората обичат да се събират, отдумат този, който го няма, обичат да говорят този, който... Това е нормално в този свят, обаче християните трябва да се пазим. И каза, никой дела дума да изяде в устата ви, но това, което е добро за назидание, според нуждата за принесе плодът тези, които се слушат. И не оскърбявайте Святия Божий Дух. Виждаме, първо каза, не давайте място на дявола, втори път каза, не оскърбявайте. Значи, ако Духът живее в нас, той не предупреждава, това са нещата, които биха оскърбили. И някой обичаме Бог и наистина имаме така в сърцето си уважение към Духа, който е в нас, нека да внимаваме. И така, всяко работи, всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба да се махнат от вас. Тези неща, които са били миналото, царят човек, вече трябва да бъдат наистина бъдат от нас. В Галатяни 5:20 стиха така, плодът на духа, това е характер, са любов, радост, мир, кротост, благост, верност, милосърдие, сивилзаен, много търпение. Това са плодите на духа. И човек е духовен не когато много чете, а когато остава Свят Дух да се проявява чрез него. Да, не чете много, но това е хубаво. Обаче Словото Божие казва, че знанието разгордява, любовта назидава. Така че трябва да искаме Бог да ни напълни с духа, наистина да можем чрез него да вършим Божията воля на тази земя. И после казва така, а бъдете един към друг, благи, милостърдни, прощавайте си един друг, както Бог Христа е простил на вас. Слава да бъде на Господи, нека Бог да благослови, нека в Святото Слово да спи.